Здравейте, казвам се Мариана Мирчева и съм управител на фирма ВИМ Продуктион от град Русе. Ние сме производители на студено пресовани нерафинирани масла. И това. То е доста голяма гама масла. Значи, това са слънчогледово студено пресовано масло, ленено студено пресовано масло, кайсиево, тиквено, черен кимион, конопено масло, бялтран масло, орех масло, лешник, бадем, шафранка и сигурно сусамово. Сигурно изтървам още нещо, но това е като по-голяма част от маслата. Като обем можем, имаме си и капацитет и обем, но зависи вече от самите заявки. Значи, нашата политика на фирмата е такава, че ние не правим големи количества и после да търсим как да се продадат, а спрямо заявките, които пристигат при нас и клиенти, които става въпрос, че един клиент ще иска примерно повече слънчогледово масло, друг ще иска повече тиквено масло. И на база тези заявки, които получаваме, произвеждаме, защото идеята ни е максимално пресни маслата да стигнат до крайния клиент. Много е важно суровината да е хубава семка и ядка, да няма мухъл, да няма вътре буклуци, да си е чиста семка или ядка, да е нова реколта, да е добре съхранявана, да са спазени всички условия за добро съхранение и естествено добра. Значи влажността трябва да е едни проценти. Тези неща от един проверен доставчик ние си ги получаваме и те знаят какво ние търсим и ни предлагат това, което търсим. Затова казвам, че не правим експерименти, примерно някой да има някаква суровина, защото винаги тая суровина правили сме си преди такива, как да кажа, то не е толкова експеримент, колкото да вземем, защото в момента нямаме и се оказва, че не е добра суровината. Това е много важно. Това си е едно от най-важните неща. Става въпрос, когато семката не е с определена влажност. Ако има мухъл и такива разни части останали от самото растение, ако не е доста добре изчистена семката или ядката, това дава и същевременно лош вкус на самото масло. А ние това не го правим. Ние си го изследваме, става въпрос, че си вземаме семената, след това си пускаме изследвания на маслата и тогава вече, примерно едно ново масло, точно така го пускаме. Значи първо суровината, правим изследване на маслото на крайния продукт и тогава вече го пускаме на пазара, когато сме сигурни, че качеството си е такова, каквото сме очаквали. Тези изследвания ги правим в Пловдивския университет по хранителни технологии, в тяхната лаборатория и държим също много добри контакти с професор Перифанова Немска, с която си обменяме опит. Ако не е добра суровината, за което говорихме преди малко, примерно ако семката или ядката е повече влажна или е по-суха, там вече при машината си дава отражение. Още повече, ако не е добро качеството на самото семе, също и рандемана на маслото е по-малък. Там вече говорим за много по-нисък процент, който всъщност получаваме и което всъщност рефлектира върху крайната цена, което това за нас не е опция.
Иначе с предизвикателства в производството много сме се сблъсквали, но така или иначе успявахме да намерим варианти. Примерно първите капачки си спомням, които алуминиева капачка за бутилката, която работим, си ги внесохме от Чехия, защото тук нямаше откъде да купим капачка с винт. Просто самата капачка има винт отгоре, който ние всъщност затваряхме и оттам нататък можеше да се отвори, без ние да навиваме резбата. Срещаме си трудности, примерно, че искаме суровини, от които можем да направим много интересни масла. Няма ги в България, не можем да ги намерим в България. Примерно едни гроздови семки. Никой винарска изба или винзавод, ако са останали такива, не правят затворения цикъл. Става въпрос, семката не я варят да я изчистят от люспата и да си го продадат като суровина. Каквато примерно в Италия, доколкото знам, го правят и в други части тук в Европа. Но има доста предизвикателства. Сега това ще сещам на Примависта, нали така. Иначе от към производството повече предизвикателства имаме с тестове, примерно на някои нови семена. Дали ще пусне масло, нали, при какъв режим на самата машина и така. Има си. Работим си само с една и съща бутилка. Става въпрос, визията ни е една и съща. От малка 100 мл до литър визията е една и съща. Ползваме само повече стъкло. Става въпрос, че самите клиенти предпочитат стъкла. Стъкло, което си е от българска фирма, с която работим, стъкларски завод. И те са си плътна хубава бутилка, защото става въпрос, че ако има някакъв дефект на самата бутилка, при затваряне случвало се да се пръска дори бутилката. И капачката ни е също специално за тази бутилка направена, т.е. дозатор е съобразен с тази бутилка. Дозаторите ни идват от Италия, примерно, с фирмата, която работим. Оттам си ни влизат, защото има малко несъответствие в гърлата на бутилките и така. Има си предизвикателства. Ние сме трима. Голямата фирма от 3 човека. Брат ми е главния маслар, така да го кажем. Той си е точно в производството. Става въпрос, той си отговаря за машината, за машините, за всичко. Той си е така технолога на производството. Трябва как? Първо, трябва да обичаш и да харесваш това, което правиш. Ние го обичаме и дори влагаме много, как да кажа, и нови неща. Ние сме си разработили абсолютно всички масла, технологията на всички масла, макар че не сме открили топлата вода, но за всяко едно семе, ядка си има много специфични неща, които трябва да се спазват. И дори сме давали и съвети на такива колеги, които са срещали някакви такива трудности по време на производство на дадено семе или ядка. Просто трябва да обичаш това, което правиш. Обичаш ли го, правиш ли го с желание и с любов, нещата се получават. Чисто финансово. Чисто финансово е. Става въпрос, че все още го обмислям. Принципно имаме запитвания от клиенти. Единственият ми страх е до там, че няма да можем да дадем на клиентите си толкова широка гама, каквато имаме в момента. Защото много малко, примерно няма биопроизводител, мисля, че регистриран на тиквена семка. Мисля, че няма и на кайсива ядка. Аз искам да са български.
Мисълта ми е такава, това, което мога да го намирам в България, искам да си го купувам от България. Това е тиквената семка, кайсиевата ядка, слънчогледовото семе. Не искам да го внасям от някъде. За в момента от всичките тези масла, които правим, единствено лешник, бадем и орекс са био. Като биосуровина, говоря. Нищо друго няма. Оттам нататък това значи, че аз трябва да търся други производители от извън България и така. И оттам вече става така, че се оскъпява допълнително крайния продукт. И за в момента все още изчакваме, така да го кажем, но наистина чисто финансово е от към това, че трябва да заделим на не малка сума парички, примерно на година, което да мине като сертифициращи, всъщност да се дадат на сертифициращата компания. И да изпълним изискванията, естествено, защото той и там си има някакви изисквания, които трябва да покрием. Ами работим с дистрибутори, с магазини, които си вземат директно от нас продукцията, а иначе с дистрибутори, които пък зареждат магазини в останалата част на България, където не можем ние да стигнем. Ние говорим, става въпрос, ние си зареждаме магазините само тук в Русе. А иначе в другите, примерно в Пловдив, в Варна, в Благоевград, в София си имаме дистрибутори, които си работят пък с местните магазини. Обмисляли сме преди, но на този етап не. Защото трябва сила и енергия, нали, все още, нали, за такава дейност. Живот и здраве. Имам аз едно момиченце, брат ми има едно момиченце, които са вече големички. Живот и здраве, те се надявам все пак да поемат част от бизнеса. Най-вероятно ще бъде онлайн магазин. Ние имахме преди време, затворихме го. Най-вероятно ще го пуснем отново, но просто ще трябва нова сила, така да го кажем. Плановете ни са да се поразширим малко. Имаме всъщност да оптимизираме производството, нека така да го кажем, защото то е по-важното. Да оптимизираме производството, ако можем да направим и още интересни масла, което за мен е голямо предизвикателство, защото част от маслата, примерно маслото от чия, което пропуснах, ние сме единствените в България, които го правим. Не е вносно, ние си го правим. Мисля, че няма други в България, които го правят. Така, искам да направихме масло от динени семки. Също, което никой не го е правил поне близките години в България. Искаме да направим интересни масла, които да предложим на клиентите си, защото последната, може би, година-две, доста хора се замислят какво ядат. Доста хора четат доста за маслата. Много хора ми се обаждат и аз търся самата информация, която намирам и я споделям с тях. Те допълнително търсят и каквото намират. Просто обменяме си опит, защото според мен маслата тепърва ще навлизат повече в ежедневието на хората. Ами, по възможно по-малко ръчна намеса. Не става въпрос чисто за доставката на самите семена, за разтоварването, защото в момента всичко е на ръка, за вкарването на семената в машината, също за там обмисляме малко по-така, примерно транспортьори, става въпрос по-малко човешка намеса, по-малко вдигане на ръка, да го кажем.
Опита за мен е по-добрия, така, може би, учител, защото всичко е на теория и на теорията няма чак толкова допирни точки до практиката. Практиката е съвсем различно. Много хора трябва да проумеят всъщност за био, макар че мисля, че последните години това, което чувам, доста хора се отдръпват от био по една или друга причина. Аз, според мен е чисто, може би, икономическа или политическа, не знам там как са нещата, но доста хора, които съм разговаряла с тях, които са били био, са се отказали по една или друга причина. Но мисля, че това е по-големия проблем. Просто всичко е, може би, и от, в частност и от държавата, и от интереса. Защо трябва ние да едем някакви други, примерно гръцки домати или някакви други плодове и зеленчуци, като ние можем да си ги гледаме тук в България. Просто трябва да се наблегне повече на българското производство.